И възложи на главите езици от драгоценни камъни, искаха от тебе живот ти им даде. Ти положи на тях, благослови навеки, развесели ги с радостта на детето си. Омен премъдрост и духови Твоему, дух имен глас трети. Душата ми величай, Господи, и духът ми се зарадваш в Бога Спасителя мой, задето Той милостно погледна низеността на рабинята си, защото ето от седящата му душа на всички родове. премъдрост Избор от посланиците апостол Павел, духовите и чтение. да внимаваме. Братя, любовта е дълготърпелива, пълна благост, любовта не завижда, любовта се не превъзнася, не се гордее, не се изкува, не диви своето, не се сърди, зло не мисли, на неправда се не радва, а се радва на истина. Всичко извинява, на всичко вярва, на всичко се надява, всичко претърпява. Любовта никога не отпада, другите дарби, ако са пророчества, ще престанат, ако са езици, ще замлъкнат, ако са знания, ще изчезнат. Защото до нея да знаем и до нея пророчествуваме, но когато дойде съвършеното знание, тогава това до нея ще изчезне. Когато бях младенец, като говорех, като младенец мислех и като младенец разсъждавах, а като станах мъж, оставих младенческото. Сега виждаме смътно като през огледало, а тогава лице с лице, сега знанието не иде, а тогава ще позная както и бях познат. А сега остават тия три: вяра, надежда, любов, но по-голямо от тях е любовта. Мир на тебе. Свети мъченици, вие добре понесохте страданията и се облечахте, молете се на Господа да помилва душите ви. Слава Тебе, Христе Боже, слава на апостолите и радост на мъчениците, които проповядваха единосъщната Троица. Възвеличи се младоженецо като Авраама, бъди благословен като Исака и умножи се като Якова, ходейки в мир и изпълнявайки в правда Божиите заповеди. И ти, невесто, възвеличи се като Сара, възвесели се като Ревека, умножи се като Рахил, радвайки се на своя мъж и пазейки наредите на закона, защото Бог тъй е благоволил. На Господа да се помоли. Може да само нази лампа да светне. Айде, свидай.
оставям да дойдете.